сте хора, аз съм Джак Фрост и ако се чуете в момента какво тегля от Steam, ще видите Dirty Bomb. Значи, в момента ще тегля, ще има много поредици на нея, очаквайте. И да, утре ще почнем някъде там я с програмата. Ще почнем да разпъваме. Така, в момента си гледам в тук какво е ставало. Изглеждам тук така, ляво, дясно. И да, надявам се този да ви хареса и заедам за лайка. И да, ще има много поредици на Dirty Bomb 5. И сега ще почвам мача да снимам на Браухала, не съм сигурен, ще реша. И так, до скоро ще се видим на следващия клип и до Dirty Bomb. Ще има и мултиплеер с мои приятели и чао!